Добро утро, момичета! Докато си пиете кафето, искам да ви покажа един уникален продукт. Ако и вие сте страдащи от акне, черни точки, разширени пори, намерила съм един уникален продукт за вас и го тествах дълго време, затова реших да ви го представя, защото ефектът е вау! Хидробиотик на Ina Essentials, вода от лавандула, която регулира pH-то на кожата, помага за възстановяването й и предотвратява появата на черни точки, на акне и на най-вече разширените пори, с които много се борим. Подходяща е от нормална домазна кожа, така че мисля, че подходяща за всеки човек. Продуктът е уникален сам по себе си, най-харесвания от мен, помежду другото, от цялата серия. Слагате на едно тампонче, не се изисква нищо, кой знае какво, и